2-3 минути вече. Така вечер се подва, удобно се подва. И Айк. Вестерланд гърмус. Нали се подва. Красен тръгнал добре до звея, вече с дясно по атаката. Купот игра, че и Жоро Андонов успя да изчисти топката. Махамат сега ще обаде, връща в половината на бюро. Там Елио Мартин се скача с гола. Първи път, втори път отново. Елиаш увалява в центъра на терена. Дълъг извеждаш пас към Венци Христов. Да видим Венци. Венци сега на добра стоиква позиция. Да видим Венци Христов. Шута Венци Христов! Много опасна ситуация. Венци Христов се пребори с Азрак Махамат. Ето, не, оттам Дончо Атанасов трябва да скача с играе с глава, продължава към Веселин Пенев. Сега Жоро Андонов, Жоро Андонов и това трябва да бъде червен картон. Това абсолютно трябва да бъде червен картон за Ришот, точно така. Червен картон за Кай Ришот, който от това сега жив картон за Любинов, който бърса съдията, според мен и той можеше да получи червен. 54-та минута на срещата, червен картон за Кай Ришот, който задържа откъсващия се сам срещу вратаря Георги Андонов, след което Любомир Любенов бърса на главен рефер Станислав Тодоров, но не получи директно червен картон. Той е само жълт. Ришот сега на... извинявайте за грешката, Мишел Протасевич е човека, който той е с номер 13, на мен се видя трети. Мишел Протасевич е човека, който получава червен картон и напуска в този момент играта. Добра атака за Берой, Венце Христов овладя пасът получен към него, дълъг пас от Борислав Стойчев, овладя гърди, продължи към Жоро Андонов, който се откъсна сам срещу Филипович, но бе фаулиран в глъб от Мишел Протасевич и червен картон за десния крайен бранител на Етър Велико Търново. Сега на около 20 на метра, почти фронтално срещу вратата на Филипович. Прах свободен удар в полза на Берое, Пламен Крумов и Дончо Атанасов са зад топката. Нека последим тази ситуация, дали Берое ще открие резултата. Всички се надяваме на това. Изключително важен матч. Сега човек повече, трябва Берое да натисна още повече своя съперник. Пламен Крумов остана единствено за топката и ще пробва директен обстрел, може би. Перфектна възможност за директен обстрел. Да видим Пламен Крумов, сигнал на Станислав Тодоров. Крумов, шута Крумов! Един гол за Берое! Перфектно изпълнение! Перфектно изпълнение на Пламен Крумов, 56-та минута, 1-0, полза на Берое. Прекрасно, прекрасно изпълнение на Пламен Крумов, намери горния 10 гол на Филипович и Берое открива резултата 1-0 за зелено-белите в Сливен срещу Етър Велико Търново. Пламен Крумов, перфектно изпълнение за него. Валентин Веселинов, Лоизеро сега владее. Изчаква включването на своя съотборник. Дончо Атанасов, извинете. Включи, но бе върнат назад. Добър пас на Атанасов към Елиаш. Елиаш удар на Елиаш и града! Мал шанс тази ситуация. Добре видя Дончо Атанасов, Елиаш наказателно поле. Бразилецът. Караджов. Караджов трябва да внимава тук. Да, добре, изчисти топката напред. Жоро Андонов скача там с глава. Алберто Лозеро отново перфектна намеса в центъра на терена. Идеален пас към Венци Христов. Венци Христов сам също вратаря. 2-0 за Берое! Гол! 2-0 за Берое! Венци Христов прави резултата 2-0. Извънен перфектно от Алберто Лозеро, който открава топката в центъра на терена. Перфектен мач за Алберто Лозеро и изведе Венце Христов. Сам също вратаря 71-а минута на срещата. Берое повежда с 2-0. Венце Христов най-накрая отбелязва в официален мач.
Ще хвърля към си, т.е. едно докосване, Пламен Крумов, Дончо Атанасов, отново Пламен Крумов, центриране там на газетно поле, си то е, шутна си то е, воле, много възможност ще то е! Не точно на два пъти имаше шанс. Кой ще се нагъби с изпълнението. Сцена от 4 човека в зелено-бяло. Любенов, шут на Любенов и прекрасна намеса на Иван Караджов. Потърси далечния гъл Любомир Любенов, но Иван Караджов внимаваше и изби топката.